Предаването в развитие продължава. Здравейте от мен, Веселина Спасова. Продължаваме с един разговор. Каква беше 2023 година през погледа на бизнеса? Сега ще поговорим заедно с Мария Минчева, заместник-председател на Българска стопанска камара. Здравейте. Здравейте. Добре дошли и честита нова година. Честита нова година. Едно наистина много хубаво изследване. Всъщност това е ваше традиционно изследване, което правите вече за 19-та поредна година. Тази година обявихте и нов индекс, който измерва ефективността на икономическата политика. Къде е нашето място по отношение на този въпрос и къде се позиционираме спрямо индекса? Защо решихме да направим един такъв индекс? Първо сме стъпили на изцяло публични данни, които са от така верифицирани източници, официални източници. Ние направихме една комбинация от редица индекси и класации, които изследват отделни параметри, за да може да дадем така конструктивни предложения, как според нас трябва да се развива икономическата политика и кои всъщност са проблемите, които ние виждаме като пречка пред развитието на българската икономика, която пък да може да генерира по-големи доходи. Знаем, че традиционно всяка година минималната работна заплата е най-големия ни спор, а много малко се говори за икономика. Ние сме стъпили на една концепция, която се казва образцов икономически триъгълник и всъщност Европейската комисия я използва в своите препоръки към държавите членки, когато се прави тази координация на общо европейско ниво. Сложили сме три главни стълба на нашия индекс. Единият измерва инвестициите и иновациите, втория измерва институционалната среда и реформите, които има в България, и третия измерва ефективността на бюджетната политика. Това са трите стълба на този образцов триъгълник. Това, което е интересно, в първия стълб инвестиции и иновации, ние мерим всъщност във всички стълбове мерим какво се случва на изхода, т.е. как вложените средства на изхода на системите всъщност се превръщат в конкретни резултати. Опитали сме се в първия стълб инвестиции и иновации всъщност да засегнем и дигиталния и зелен преход, през който България минава, да видим каква е интензивността на къде се позиционираме? Въглеродния интензитет, прощавайте. Именно по този показател, как се позиционираме, какво представяне показахме в рамките на изминалата година и изобщо как върви целият този преход, как го вижда бизнеса? Значи бизнеса вижда едно регулаторно цунами и на европейско ниво, то съответно се пренася на българско ниво. И е много трудно, особено за по-малките компании, да се ориентират на къде вървят, какво да правят. Липсват, стимули за дигитална трансформация, липсват стимули за зелена трансформация. А сега малко високите цени на електроенергията принудиха много компании да погледнат в тази посока и да предприемат действия. Ние почнахме да го следим процес от 2021 година, включваме го и в годишната си анкета, като задаваме въпроса, знаете ли какво е това Европейски зелен пакт, например? Знаете ли дали той ще се отрази на вашия бизнес? Виждате ли своето място в Националния план за възстановяване и устойчивост, защото там една огромна сума отделена за позеленяване на икономиката? И всъщност това, което виждаме, е едно първоначално ниско ниво на информираност, което така с течение на времето се повишава. Същия въпрос задавахме и за еврозоната, защото за нас това са важните неща, които всъщност биха могли да дадат тласък в развитието на икономиката. Каква е нагласата от специално резултатите, които имате след проведеното допитване на Българска стопанска камара по отношение на еврозоната? По отношение на еврозоната, това, което забелязваме от 2021 година, от 47% одобрение в бизнеса, вече сме на 60% одобрение, което е една така много положителна тенденция. Ние полагаме доста усилия да повишаваме информираността на бизнеса. Той много ясно може да види своя интерес, но знаете каква негативна кампания се води в обществото. И доколкото държавата не е толкова активна да обясни как ще се случи този преход от лева в евро, какви ще са последиците и за хората, и за бизнеса, и какви са стъпките, как ще се трансформираме приет закон за еврото. Нали, независимо от тази среда,
бизнеса все пак много ясно се е ориентирал в последните 2 години какъв е път и как това положително ще повлияе на неговата дейност. Така че наблюдаваме увеличаване на положителната нагласа и намаляване също и на броя на хората, които не могат да преценят дали това е добро или лошо решение за тях. Като засегнахме темата за еврозоната, всъщност план сметката на държавата за миналата година посочи един дефицит, който оправда, че и надхвърли очакванията. Как смятате в този ред на мисли по отношение на държавни финанси се позиционираме спрямо очакванията ни към еврозоната и разбира се, доколко в синхрон с самите очаквания за тази еврозона бе бюджет 2023? Ние имахме много критики към бюджет 23. Той се прие лятото. Обичайно се залагат по-високи разходи за капиталови инвестиции. В крайна сметка те не се реализират и на база на това се получават дефицитите в момента, които са по-малки. Нашето силно очакване е да получим покана в средата на годината за присъединяване към еврозоната и това да е факт от 2025 година. И това е национален приоритет заедно с влизането в Шенген. Защото, отново казвам, това са предпоставки, които ще дадат възможност на компаниите, до нови пазари, до намаляване на разходите. Така че това са важни стъпки, които трябва да се следват много ритмично и систематично, за да ги постигнем. На бюджетите трябва да гледаме в малко по-дълъг хоризонт. Отново ще се върна към нашия индекс, защото ние, ако мога да покажа, се позиционираме в стълба инвестиции и иновации в доста слаба позиция. Тоест необходими са мерки да се преоформи икономическата политика, да има повече стимули за иновации, инвестиции, както за чуждестранни, така и за местни. И обикновено министрите се фокусират върху нетен размер на някаква привлечена инвестиция. На нас не се иска повече да се гледа макрокартината, за да може да видим защо толкова изоставяме от Европейския съюз. Ние сме се присъединили преди 15 години, а много по-бавно се случва тази конвергенция, отколкото в други държави членки, които са присъединили малко по-рано от нас. Вие къде виждате тези причини? Ами те са, как да кажа, те не са една или две. Но не може да се вглеждаме в единичното в бюджета за тази година или в минималната работна заплата за тази година. Ние нямаме ли цялостна визия как, къде искаме да бъдем и как искаме да стигнем там. Няма как да ни се случат нещата. Това минава и през образование, което е един много сериозен въпрос, защото виждаме, че образованите хора на първо място са, те правят иновациите. Те са нужни на бизнеса, за да може да иновира. Научно-изследователската дейност, връзката между наука, изготвеното в науката и приложеното му в реалния бизнес, за да може да излизат нови иновативни продукти, да се насърчава високотехнологичен износ, т.е. такива производства, които имат висока добавена стойност и те могат да генерират високи доходи. Идеята е така да се трансформира структурата на нашата икономика, през този и зелен и дигитален преход, така че да може да действително да станем една по-модерна държава, в която хората искат да живеят. Тук измерваме и образованието, тук измерваме и здравеопазването, тук измерваме и данъчната тежест, ефективността на държавната администрация, независимостта от политически натиск на хората, които са наети в тази администрация. Все наистина много важни и ключови сегменти. Ако се насочим малко по-конкретно в сферата на образованието, говорим за липса на квалифицирани кадри в момента на пазара на труда. Говорим за липса на добри дигитални умения, ако мога така да се изразя. Къде е мястото именно на образователната система в контекста на новите изисквания на пазара на труда? И разбира се, доколко работодателите са готови да компенсират някои умения, които техните служители в момента нямат като усвоен ресурс?
Образованието има ключова роля въобще за, как да кажа, и за подрастващото население и след това всички тези хора, които се очаква да се влеят на пазара на труда. Първо, програмите обучителните трябва да бъдат достатъчно адаптивни, защото реалността навън се променя с такава скорост, че е много трудно да се навакса с едни програми, които са проектирани за други икономически условия. Дуалното обучение има нужда да бъде развивано. Една от най-големите пречки, които поставят анкетираните за поредна година, това е за развитието на техния бизнес, това е липсата на работна ръка. Ние трябва да направим и малко по-добра, как да кажа, рамка, която да позволява привличане на работници от трети страни, защото всичко това се съчетава с демографската криза, която не засяга само България, тя засяга цяла Европа, особено силно, така че битката за хора е изключително голяма и възнаграждението, разбира се, е ключов фактор за привличане на един човек там, където той ще работи и ще живее, но далеч не е единствен фактор и за нас е много трудно да се конкурираме с държави, които са много по-икономически развити и съответно имат много по-добър стандарт на живот. Така че възнаграждението са едната страна, но трябва усилия в много други посоки, така че България да е привлекателно място за живеене. Тя всъщност е. Но ако не направим нужните реформи, за да необходимо е разкриване, разходваме средствата, които имаме малко по-ефективно, за да усещат хората в собствения си живот някаква промяна, само с възнаграждение трудно ще стане. Къде виждате ключа към привличането на повече инвестиции, на ключове развитие, на ключови сегменти в българската икономика и как, разбира се, бизнеса се позиционира спрямо настоящите макроикономически показатели? Значи, основно нещо е предвидимостта. Говорейки с наши членове, непрекъснато чуваме за липсата на предвидимост и то го чуваме от много години от най-различни сектори. Виждате какво се случва в Народното събрание, не в това конкретно, във всички така състави на Народното събрание през последните няколко години, каква е динамиката в изменение на законодателството и как е възможно един бизнес да планира при липсата на предвидимост. Втори основен фактор е сигурност на инвестициите, една стабилна съдебна система, равнища на корупция, които са поносими, отделно регулаторна среда, която да стимулира инвестициите и е необходимо приоритизиране. Отново казвам, защото ние имаме широк спектър от икономически дейности, но трябва да направим така, че да се стимулират тези, в които има потенциал, които са част от някаква верига на стойност, които могат да привличат още различни малки бизнеси, които могат да създават различна култура и които могат да бъдат конкурентни на когато изнасят, защото това е едно от нещата, по които се мери конкурентоспособност, именно износа. Къде виждате икономиката и бизнеса като приоритет за държавата, за политиките, за финансовата, изобщо за финансовия план на страната? За съжаление, не виждаме икономиката като приоритет. Почти единици са така политически лица, които говорят за икономика и за това, че икономиката е приоритет, че ние трябва да повишаваме производителността на труда, че ние трябва да внедряваме нови технологии. Въобще този дебат ние не го чуваме да се случва изобщо. Насочени сме към доходите. Не, че това е проблем, който не трябва да се дискутира и да се дебатира, но за нас повишаването на доходите минава през повишаване конкурентоспособността на икономиката и това, за което ще се опитаме да даваме предложение през следващата година. Икономиката трябва да е приоритет на бюджета. Къде виждате основните предизвикателства пред бизнеса, разбира се и в контекста на резултатите от вашето традиционно годишно проучване? Това, което посочват като очаквания за следващата година, са опасения от нарастване на цени, нарастване на инфлация, поради което се предвиждат и повече разходи за увеличение на възнаграждения. Разбира се, очакват нови регулации, нова фискална тежест. Така че това са основни опасения. Друг основен
проблем всъщност, който се поставя, както споменах по-рано, това е липсата на работна ръка. Това е да, основните така, препъни камъни. Извън бюрокрация, регулация, нали, бавни срокове и така нататък, това не са неща, които са нови за нас. Те не са и някакво изключение. България не е някакво място, където всичко е лошо. Нали, това са неща, които се случват и в другите държави. Но все пак ние сме длъжни в нашата си държава да се опитаме така да подредим нещата, че бизнеса да има глътка въздух и да има възможност да оперира и да добавя стойност към икономиката. А друг интересен въпрос, който така разглеждате в рамките на доклада е усвояването на европейски финанси. В това отношение каква е настройката на българския бизнес и какъв е интересът към подобни програми? И няколко неща мерим. Едното, както казах, е Националния план за възстановяване и устойчивост, който в началото, докато се правеше, имаше доста обсъждания. Сега вече поетапно тръгват някои схеми. Постепенно се увеличава интереса и нивото на информираност, какви са възможностите от този план. Отделно сме между два програмни периода. Сега, нали, затова имаше някакво и затишие. Предполагаме, че така в обозримо бъдеще отново ще се повиши интереса. Много е слаб интерес към обществените поръчки, нали, ако говорим за публични средства, до които бизнеса има достъп. Почти никой от анкетираните нито е участвал, нито планира да участва в обществени поръчки. И това се дължи на така едно усещане, че има предопределен кандидат, който трябва да спечели, че винаги се печели от едни и същи фирми. Ние сме имали фирми, които казват, че с тях е много по-лесно да спечелят поръчка в Германия, отколкото да докажат някакъв капацитет в България. И в един момент, действително, те спират да участват в това публично-частно партньорство, в което да градят тук нещо, да изграждат, дали ще са пътища, тунели. Нали, и се затваря кръга в няколко компании, които са изградили опит и вече имат така традиционни участия в редица поръчки. Това от страна на достъп до публични средства. Били те европейски, по която, или национални? Да, по която се очаква да се работи открито и амбициозно. Много ви благодаря за вашето участие и за този разговор и отново ще ви очакваме в студиото. Аз благодаря.